Здравейте, приятели! Искам да ви покажа един много лесен дизайн, за да изработите шоколадови бомбони. Тук съм приготвила бои, които са масно разтворими, малко шоколад, който съм разтопила, и тук имам какаово масло, темперирано на 27 градуса. Трябва да ви кажа, че когато използвате почти охладеното масло, не се налага дълго да чакате, за да може да напълните отново формите, тъй като самата кристализация отнема време. Ако случайно ви кристализира маслото преди да сте готови или по време на процеса на работа, може да го загреете с един обикновен сушоар, така че да върнете отново температурата, без то да бъде горещо, отново ще се втечни. С помощта на четка за зъби ще направя няколко пръски. Много харесвам този ефект, тъй като ми напомня за космос. В останалите просто ще прокарам през средата какаовото масло с златната боя. След това ще нанеса пръски отново, само че вече с друг цвят. Ще използвам синьо. Може да използвате черно. Зависи от това какъв цвят ще бъде вашата форма отвън. Ако използвате бял шоколад, много добре ще изглежда дизайна с черни капки. След като се уверите, че какаовото масло във формите е кристализирало, може да нанесете другия цвят. В противен случай цветовете ще се размажат и няма да имате дефиниция на вашия дизайн. В никакъв случай не ги изхвърляте. Ако все пак това се случи, просто така ще добиете опит. Ще взема отново част от боята. След това ще чакам отново да кристализира и в тези формички, в които са пръските, ще мина с чечица с бял шоколад, за да мога да затвърдя тази форма, в която ще напълня ганаша. Ето така съм замесил съвсем малко бял шоколад с малко синя боя, така че да придам светъл цвят на формичката, преди да залея тъмният шоколад. Може, разбира се, да използвате компресорче, ако имате такова, с което да напръскате формичките, за да не ги мажете с чечица. Просто може да сложите шоколада в компресора, да ги напръскате, но тъй като правим много малко количество, не е необходимо да го използвам. Хубаво шоколада също да е темпериран, за да не разтопи отново и да размаже цветовете отдолу, така че да се съхрани дизайна на бомбоните. Това ще даде една по-светла основа, по-тъмния шоколад. Разбира се, може да се направите и бели бомбони. Ако ви остане какаово масло, което не сте използвали, просто го съхраните, като го охладите
в малко фолио. След това, като се втвърди, може отново да го използвате, разбира се, тъй като съвсем не е евтино. По същия начин съхранявам и останали цветове, като ги слагам в фолио. След като се охладят, могат отново да бъдат използвани. Не се развалят, така че може дълго време да ги съхранявате. След като се уверите, че формата вече е кристализирала, с помощта на шпакла трябва да избутаме остатъците, но още трябва да изчакам мъничко, тъй като не е съвсем охладена. И ето така, с помощта на шпакла отстранявам остатъците от ръба. И в тези форми вече мога да напълня кафевият шоколад. Ето вижте колко е красиво. След това ще ви покажа как се освобождават от формата. Пълним шоколада в вече готовите подготвени форми. След това трябва да го изкапем. Сега ще ви покажа. Аз отново ще го избутам за малко в краищата, така че да отиде навсякъде. Добре е да го направите до самия ръб. Просто нямам голямо количество шоколад в момента. След това е важно да го обърнете, да се изкапе напълно, колкото това е възможно, като потупвате и формите. Ето така, обръщате, мисля, че не се вижда, обръщате формата и я изкапвате, като потупвате с една обикновена дървена лъжица, например. Така че излишното количество от формата да се изкапе, за да не стане твърде дебела обвивката на шоколада и да бъде неприятна за отхапване. След като сте направили това, отново ще трябва да зачистите с една шпакла ръбът на формата. След това бомбоните могат да бъдат напълнени. Останалият шоколад трябва да съберем отново и да загреем след това, с който ще покрием отново бомбоните, когато ги напълним с ганаша. За този ганаш приготвих карамел в една тенджерка, след това го погасих с едно еспресо и добавих сметана. След това добавих вече и кувертюр, който смесих с масата. Сега ще трябва да го охладя, за да мога да напълня бомбоните с него. Пълни се почти до ръба, не съвсем догоре, така че да има след това място шоколада да затвори добре самата форма на бомбоната. Ще напълня шоколадовите бомбони с помощта на пош. Разбира се, ако имате професионалния уред, който прилича на фуния, също може да използвате и него, разбира се, за по-големи количества. След това трябва да ги охладите, ако е възможно, в фризер, така че и пълнежът да се втвърди, за да може хубаво да залеете бомбоните след това с темпериран шоколад, за да може той да ги запечата, така че да не потичат, когато бомбоната е готова. Ето правя това с всички форми. След това ще потупам самата форма в масата, така че да се запълни шоколада добре в хоризонтално положение, за да не прави шапчица и да не ни пречи след това, когато ги затварям. Това помага също да се избегне да има балончета. Може да си сложите някаква ядка вътре. Ето така изглежда. Не са пълни догоре, почти до ръба, така че да остане място и за шоколада след това за затваряне на бомбоната. Сега ще ги охладя и след това ще ви покажа как ги затварям.
Когато охладите вече пълнежа на бомбоните, може да нанесете последния слой шоколада, който трябва добре да ги запечата, като разнесете с шпаклата. Така че добре да се запечатат. Ще направя това и с другият ред.